Владимир Стефанов. Имате ли титла отпред? Няма. Няма. Доктор Владимир Стефанов. Доктор Владимир Стефанов. Бил съм доктор някога. Иванова, Иванова. Така, така беше. Една едра голема такава жена. Да. Да. Професора, който бил, си починал. А, другите, така, майче съм, само аз останал. И тази от алергологията, професора Женин, Милина. Да си. Извинявам се, само да изключа телефоните. Да? Жени Милева беше дошла изпратена от алергологията, клиниката по алергология към Медицинска академия ни пращаше болните. Клиниката по алергология ви пращала болните? Да, ми пращаше болните. Да. И като ние те подбираха и ние след това подбираха да има хора с чиста астма, да нямат бронхектазии и разни други работи, това, които трайно да увреждат. Да. Които чисто и просто самата алергична част на астмата. Това ни интересуваше. Тъй като ние разчитахме на това да йонизирания калци. Там непрекъснато капе вода. Тя капе от високо и се разпръсва на каваните надолу. И се йонизира, да. И става йонизиране калци. И тогава калци е това. И когато 74-та година направихме първия експеримент, ние имахме по 35 легла. 35 легла навън и 35 легла в пещерата. Там, където е една зала на първа. Предварително много работа имаше там. Но в тази зала разтоварихме 35 легла. И разчитахме на това йонизирания калци като противоалерген. Да. Да. Да се това. Да дойде като лечебен фактор. Да. И когато 75-та година ни поканиха в Полша с Величка, там солниците, където са това, тези поляците бяха направили там един санаториум, където те разчитаха на натриеви хлорид да бъде като контраалерген. Всичко е от сол. Да, ние влизаме вътре и в една мина като солено. Да, всичко, понеже те са протестанти или католици там. Католици са полезни. Да, те са там, има такива статуи, всичко и от сол. Да. Да. Така, ето имам тук, да, сега. Аз един такъв... Там четахме ние лекция. Своите доклади, като
Да, ние вече бяхме завършили една година. И аз имах за задача да изследвам късните резултати. Защото това е най-важно. Да, че се подобряват дишането на тези хора. Ние така установихме според това. Минават хората, абе който има това, знаеш колко леко дишат това. И се оказа, че тези хора дишат много леко вътре в пещерата. Какъв е резултата? Какво е трайтото? Какви са късните резултати? Да, този доклад. Ето това. Аз не виждам тук този доклад. Това е на български език. Аз там съм го чел на руски език. И мало и тук има разни схеми, графики и така. Това. Всичкото това го давам за вас, тъй като аз имам. Аз исках да попитам нещо. Удобно ли е? Ще питате. Последствие, добре. Момент само да ви покажа. Господин Пенко Русев е председател на Асоциацията на астматично болните в България. Добре. Вие само сте председател, не сте пациент. Ето, на тая страница, на тая книга, която аз съм написал, се вижда тук пещерния стадионар. А на тази снимка в Полша, ето тук аз трудно виждам, но на последния тук е професорът, който ни водеше, професор. Той, да, така. Тази книга за рабище сте писал специално ваше. Това е моята книга. Вътре има ли описани тези неща? Моля. Има ли описани тези неща тук? Има ли. Всичко има написано. И го намерихме. Ето. Аз пелно рече. Пелно рече. Цялата. Всичко е написано. Така че тук има повече неща, отколкото в това. Но, там е само научната част. А можем ли да купим тази книга? Ще ви кажа. Добре. Това е професор Борислав Тодоров. Тодоров, да. Той. Това е за неговия заместник, които работиха заедно в Йонковата клиника, къде е пропедевтика на вътрешните болести. Да, а по това... А къде сте ви? Ето ме. Ага. Да. Виждате ли? Да. Да, е, това съм и аз. 25-та година роден, господин. Днес... 90? Днес е последният ден от 90-та година. Утре имате рожден ден? Утре съм е първият ден от 91-та година. Мога ли да ви стисна ръката? Поздравявам ви. Да. Малко шега. Аз обичам да се шегувам и... Това ми дава кураж. На 16 декември съм роден аз. На 16 декември.
според както е календара, двама души се редуели на тая дата. Това съм аз, видиш, който е, се счита за голям човек. Разбира се. Това е, разбира се. Да. И някакъв музикант, ама на какво е свирил на това? На флейт. Да, да. Да били, да, дали е бил тапанджия, дали е свирил на кимане. Макавал. Това. И аз само името съм запомнил. Той е роден в Холандия и се нарича Лудвик ван Бетховен. Ага! Добре, разбрахме. Да, чудесно. Така. Разкажете, как стигнахте до това нещо с тази пещера? Има ли някаква специфична пещера от всичките в Магурата или в самата пещера? Вижте какво. Тук е описано всичко. Да. Тази книга е има във всички библиотеки, голями библиотеки. Това. Народната библиотека там задължително подавам да. Нещо. Библиотеката на БАН, университетската библиотека, тази историческия, естествено историческия музей, етнографския, в това, в бившото, бившия дворец по мащаба отзад. Врани. Отзад, който е националната художествена галерия. Да. Националната художествена там беше. Един въпрос, доктор Стефанов. Има ли, т.е. може ли кратко да разкажете каква беше технологията? Спеше се в пещерата, стоеше се определено време в пещерата, излизаше се отвънка след това? Технологията е много проста. Така. Ние не разчитахме на нищо друго, освен на въздуха, който беше там. Да. Той се самоочиства. Колкото и това, то много туристи ходят, минават, да, дишат. Това замърсява, нали, за дрейки, за всичко, минават това. Но то се самоочиства с това, като капките, които отгоре, поемат това, а отделят ионизирания калци. Ясно. И това по линията на чисто практически установихме, че тези болни, които имат астма, минават много леко. И много леко ми видиш. И така се стига. И от това насетна вече, че тук е описано, в тази книга може да намерите и при мене ги има. Аз доколкото разбрах, освен този калционизиран, считало се, че има прилепи вътре, въсинките на прилепите да. И те помагат. Имаше една колежка, която беше разработила за това, че от това в Гуарното, Прилепското Гуар, което нашите го използват за тор, много хубав тор става, понеже там много прилепи има. Там отдолу с лопата да линиш. Толкова много, да. Тази колежка разработваше, че има някакво вещество вътре. Мумио. Мумио. Мумило. Мумио. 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 Съсу. На това, но ние нищо не сме ползвали. Всичкото беше, ние ги вкарвахме вечерно време, те преспиваха там вътре, там, да, и сутринта ги взимахме, и с това, и в Раянов, Рабиш,
Вие познавате вече района. Да. Знаете къде е Рабиша, Пестерат, да. А по-нагоре към Балкана е село Раянов. Там намерихме ние това и направихме санаториума. Там лежаха болните, да. Които през деня, а вечерно време, след два най-малко сеанса, вечерно време, пробни сеанси, да. Защото когато помислиш, че отгоре ти има 200 метра скална маса, малко ти е трудно, да. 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 Само вечер. Там са преспивали по колко часа? По 6-8? Два пъти така за адаптация. И след това спаха нощем, сутрин не можем да ги събудим. Толкова. Добре спът. Да. И много тук е описано и там, тук и тук. Е описано, имаме много голямо подобрение, по-добро отколкото беше в Сандански, където клиниката по алергиология имаше там това. Те беха върли противници на това, на нашия експеримент. Особено тая професора, който беше така. Той на едно съвещание, аз водих там документацията, протокола. Той вика, аз не съм си разрешил въпросите на земята, че хода по дупките. Нали? Да. Тази доктор Жени Милева. Тя имаше, тя сега, тогава са минали много години, близо 40 години. Професор, тя беше обикновен асистент, но беше малко старши. А другите беха, той е който професор Васил Димитров, трябва да го познавате вие, защото това. Васил Димитров беше току-що постъпил и те ти изпращаха такива. Аз много работа имам да разказвам тук, всичко това е описано вече. Един въпрос още, малко няма да ви ангажираме, сигурно се уморявате от това да говорите. Да, да, малко се уморявам. Още кратички ще бъдем. Кажете, колко време продължаваше лечебния сеанс и имаше ли трябваше ли след една година да се поднови, след колко време можеше да се направи нещо ново? Имаше ли периодичност на това, според вас? Вижте какво. Хората, които са преминали през това време, да, и които са имали подобрение, това, защото не всички, някои процеса има по край бронхиалната астма, те са развили и някакви други белодробни, да. И това истории. Бронхиектази. Да. И така че една част от тях втори път трудно. На следващата година имахме някои, по които повторно идваха. Да. А след това ние вече престанахме никой. Не ни търси, никой не дава пари. Ай, това е. Това струва болницата на две места, да разкриваш в Пещера и в това струва много пари. А Пещерата, имаше ли врати или в Пещерата просто влиза? В Пещерата, не. Когато се влиза това. Ние влизахме отзад. От задната страна. Там е Пещерата.
по събите, да има, да има и нов, нов, нов изход, да, с стъпала. Да. Вие специално сте го правили този изход, за да се заболи? Не, не, не. Пещерата беше благоустроена преди това. Как се каза тази пещера, в която са лежали? Отзад ли се минава? Магурата? Магурата. А вътре, понеже в магурата се влиза през един тесен вход. Ама това е входа. Да. Това е входа. А откъде се влизаше за там? Ние сме, ние отзад. Отзад? Отзад. Панорамен път има това, където се вижда езерото. Това. Да. И отзад по стълбите слизаме надолу. Да. Да. И там има пещери като такова, в самата пещера. Да. Леглата вътре настанени. Да, само да ви кажа, че ние вътре всички 35 души. Това 35. Три, първата година е три групи. Да. Една сред друга. Да. Вероятно. Да. По 35. Човек. Са 3 по 35. 105. 100. Въз основа на тези 100. Да. И всичко има описано тук. Разбрахме, да. Следващата година ние това направихме. Това. Опитвам се да разбера как са били подредени леглата. Леглата, както да ги смести. Въпрос... Да не капе върху леглото. Да, там няма никакъв теч. Там няма теч. Да, в цялата пещера там няма теч. А тогава? И тогава нямаше. Да. То, е, откъде се получава тази ионизация? Ама залите на пещерата са една върху, друга, всичко е открито. Ясно. Да. Да. Трябва да ходим да видим тогава. Ама това не има голяма апаратура имахме. Ние това имахме всичко, което ни беше това. А там за тази зала трябва ли освен легла и завивки нещо по-специфично да се сложи? Защото ние смятаме сега, да ви разкажа, да закараме им експериментално 20 човека с астма, които това нещо да се опитаме да го възстановим, да го възобновим, да го рестартираме този процес цели. Да, прекрасно. Тук. С вашето име ще бъде. Това е точно това, което аз пиша тук. Това, дано дойде време да се сетят някои хора да продължат това, което... Еми ние сетихме си, искаме да го направим. Апаратура необходима ли ни е там в пещерата? Или само с път хората са завивки? В този, на този етап. Да? Да. Това е било експериментално. Да. Затова ние сме изследвали всичко това. Да, много литература сме това, много изследвания сме направили. Всичката, цялата тази документация е била в ръцете на ръководителя. Той защити в Ленинград докторска дисертация. Да. И тогава, сега не е необходимо да правите всичко това. И лабората, рутинни изследвания, това на кръв, на урина, на такова. Да. Трябва да има апаратура за изследване на дишането. Функционално изследване на дишане, фит, да. И тогава, ние тогава сме правили след това и преди влизането, по време на влизането, по време на престоя, на края. Да. И да ви кажа, че вътре в санаториума, в пещерата, не сме имали нито един пристъп.
Нито един пристъп не е имал вътре в това, в пещерата. Да, като излезат навърха и като, да, и като ги лъхне, понеже ни е летно време, бре. Като ги лъхне топлото време, тогава получават пристъп. А вътре в пещерата не сме имали нито един пристъп. Още три въпроса ще ви задам. Задавайте. Сега сте дошли. Да. Първият въпрос. Имаше ли режим, в който влизаха и излизаха, т.е. влизаха да нощуват в 8 часа, в 10, в 12 и сезон, в който това да се прави? Ние гледахме да предстояват вътре в пещерата около 12 часа. 12 часа? Да, 12 часа. Значи, от 6 вечерта, към 8 да е това. И като в 8 ни будихме да излезат навън. Че влага има. Излизаме навън, носим одеяла, наши се надари. И това имаше. Абе, много. Това беше експеримент на мъките. Mm-hmm. Ама така. Това, за това питате. Така. Аз. Втори въпрос. Втори въпрос. Да. Сезон. Има ли сезонност? Лято, есен, зима. Лято е най-добре. Е най-удобно. Най-удобно е лятото. Най-удобното. Пролет, лято, есен. Първата година три месеца. Значи май, юни, юли, август. Казвам така, да. Родиния месец това. Три. А втората година даваме 4. И през изютри. През септември направихме още един. Да. Колко дни продължава едно такова лечение? Един месец. Един месец, 30 дни. Да. Сеанса, около 20 и няколко сеанса вътре. Значи, пристигат един път, примерно на първо. Да. Два дена, докато свикнат с това. Да, това. След това до два пъти, два дена да ходят и около 25-26 сеанс. Това. Една група от толкова. 30 човек, 35. Имахме едно момче, което едва дишеше. Едва вървеше и дишеше. Да, и той ми каже, на този свет и няма нищо повече от въздух, а на мене не ми стига. Казваше той. Нищо повече няма от въздух. Да. То това момче на края на месеца пеша отиваше от Раяновци до пещерата. Пеша? Да. Тоест въздух е имал вече? Да. Браво. А Раяновци надълбоко, това, познавате ме, той е... Горе-долу. Да. А добре, Раяновци защо го избрахте? Подходяща база ли? Близо до пещера? Защото там имаше бас. А да. Имаше родилен дом. Да, който го преустроихте. Беше и понеже Раяновци има гора, това е Балкана, да. Там всичко това, те направили една голяма това и няма това. Няма хора. Няма хора, няма бебето да се ражда. Да. И, това, и ни, да, там беше настанен това пощата. Да, ние пощата турихме велики. Е, ние сега ще настаним хората в болницата. Да. Може.
Моля. Може ли в болницата сега да настаним болните? В Белоградчик. Цялата работа е, че след нас дойдоха тези граничните войски, завзеха всичко, да, и сега аз от години и години не съм ходил там. Аз се пенсионирах в Белоградчик. Да. Бил съм лекар. Това 10 години съм бил в Силистра, след това 3 месеца са. 3 години бях в Ищимлан, след това бях главен лекар на противотуберкулозната болница в Перник и оттам ме взеха там. Тук е описано всичко, да, с постановление на Министерския съвет. Да. Сега, когато вие сте намислили това нещо, аз... Ние искаме да ви дам някой съвет. Да. Вие не можете да го направите сега, нищо сега, тъй като сега всичко е свързано с политиката. Без разрешение на Министерството, защото тогава, на времето, Министерския съвет издава постановление. А въз основа на това постановление Министерството на народното дава издава заповед, като назначава главен, назначава ръководител на експеримента, помощник и главен лекар, сочи мене. И аз имам заповед. И сега, когато искате да направите, вие едва ли ще минете без това, без разрешение на това. Защото тези, които са били преди това, да, може би са това. Професор Милева, тя е идвала при мен, аз съм и бил началник, а тя с това, след това стана доцент. Вие София познавате, да, къде е Медицинска академия, улица Пенчо Славенков, къде е банята Мадар, помните. Зад банята Мадара има малко едно къща ли е, нещо, и е градин. В тая къща се помещаваше частния кабинет на професор Жени Милева. Да. Това е телефона на професор Милева преди 40 години. Ами той все още съществува. Да, но там беше. Да. Ако не друго, поне там некои ще я познава да каже, аби имаше тук една докторка. А този Васил Димитров, той беше да, той беше също. Цялата. Те идваха от те идваха от клиниката по алергология, да, която поначало беше против нашия експеримент. Mm-hmm. Против това да се прави това. Да. И най-накрая признаха, че работата е свършена. Това. Лечебните резултати успориха. Да. Успориха. Имаше ли име? Този Димитров стана после, стана доцент, това може и професор да е станал, да, но той беше след това ръководител на това. Но той беше против. А сега чувам, даже снимка има с
не мога да се сетя как. На... Е, има издал вестник, на лекар. Лечител. Лечител. Да. Вестник лечител. Не е вестник. Това вестник, този обикновен вестник. А лекарски, български лекарски съвук, да, български лекар. Да, да. Е, там ръководител. Редактор. Този, сега чувам, че този Димитров се обърна обратно. Да, искал да направи, да съдейства, да се направи. Обърнете се към него. Да потърсете го. Да ви кажа, другата година вече идват празници. Идва Коледа. Сега. Да. След Коледа и празниците, ние с господин Русев ще започнем активно да работим в тази посока, за да го създадем, да го рестартираме това, този проект. Има ли някакво име той? Имаше ли някакво име? Кое? Вашия проект, на експеримента, да. Не, няма. Магурата ли как? Да, имаше. Ние сме тук, така. Клинико-експериментална, прочетете. Клинико-експериментална болница Магура. Да. Аха. Това. Повече нищо друго. Добре. Господин Русев, нещо? Значи има доста битови моменти, които на мен не ми е ясно как ги реализирахте. Когато спът 35 човека в такова помещение, къде е тоалетната? Да. Да. Много правилно, господин. Да. Разбира се, това. Много, много труд ни струва това нещо. Но все пак намерихме една закутина, както казах, по нашия това. Една това, тъй като пещерата има много странични входове. Да. Намерихме една закутина, където направих. Това. И там съдовине едни, които събираха урина и изпражнения и това. Санитарите изназаха навък, всичко сизифовски труд, всичко е било това, всичко. Особено всека сутрин да изназат навък, тъй като вътре е влажно. Да. Да, има постоянна влага, да. И дрехте, тези, които одяла, сте спът дълбоко, тъй като упоени, дишат много спокойно, да. А вода за пиене, всеки си носи. Да. Одялата и завивките, изкарвахте ли ги през деня навънка? Да. Всеки ден, всеки заедно, това беше. Сушила може да си мисля някакво така, да се суша работата. Най-трудоемката работа. Светлина? Музика имаше ли вътре? Музика. Имаше ли музика или тишина абсолютно? Не сме да слагани. От екипа, колко човека спяха в помещението с болните? Обязателно имаше лекар. Лекар за пресъздушени. Да. Лекар, медицинска сестра. И един или двама санитари. Да. Санитарите идваха сутрин да вземат отделата, да ги нанесат туалетната, да това почистят и това. Да, така. А болните облечени ли спят? Болните спят по пижами. По пижами? Да.
А колко градуса е в пещерата, постоянна температура? 12 градуса. 12 градуса. 12 градуса. Правехте ли комбиниран опит за лечение с медикаменти и с присъствие в пещерата? Тези, които са били на пещерно лечение, да, са полека-лека са намалявали лекарствата до пълен отказ. До пълен отказ. Да. Имаше група, правихме това, които са не влизаха в пещерата. Те бяха група на така наречената на това, на лечението. Традиционното. Традиционна медицина, която. Да. Не консервативно. Не са на пещерно лечение. Да. И това. И правим сравнение. Да. Тук в този доклад има всичко. Има и това. Аз съм учил на руски език. Това ми е преведено на руски език. И съм това. Това. И там има, пише, че има таблица, еди коя си това. Може, не зная вече, аз не виждам трудно виждам. Я и двете ми очи са оперирани. Разделяхте групите по възраст или нямаше значение каква възраст? Не, за възрастта ви не сме разделили. Храна имаше ли специфична? Ние и мъже сме ги разделяли. Разделяхте? Да. Сега да ви кажа пак нещо весело. Тези, които бяха последната година, втората година, да, се случиха само мъже. Само мъже. Но там, на единия край, на единия, е направено винарски изп. На единия край винарски изп. Те момчета, без ние да знаят, са свързали с това и там правиш шампанизирано в това. Абе, те дадаха най-добри резултати. Да. И тогава и нали и вие сте лекар. Не те. Не те. А колегата. Да. И... Резултатите излезнаха много добри, така? Да, резултатите бяха много добри. Те бяха и млади хора. Това. В Франция има един професор световно известен, Пол Сави. Сави. На реконвалесцентни, на хора, които са преболедували от пневмония и това, той изписва по табела чаша вино. Да, Бог сави. Да. И така. И аз му викам на доцента, той беше доцент тога. Викам, абе, ние освен пъта би изписвали и вино по него. Ми това е шампанско, да. Шампанизираното вино. Самия факт, да. Че се повлияха добре. По чаша вино. И добре. Много работи, да. Много работи. А диети правихте ли им? Диети? Храненето? Имаше ли обвързано ли беше храненето с лечението? Там ние готвехме, там имахме готвач. Да. Персонала, лекари, идваха от Белогречик, от болницата, от Видин, от болницата и от София, от клиниката по алергология. Медицинските сестри, да, санитари от селото, вземахме от районът. Да, повечето от районът и някои от Ръбиш. Да.
така, персонал там се готвеше. Всичко има. Доктор Стефанов, благодарим. Нямаме въпроси. Ти имаш ли? Благодарим ви за времето, че не сме ви уморили много. Моля. Не ви уморихме много с въпроси. А, не. Аз много се радвам, че сте дошли, тъй като аз съм живея тук. Так, то е дом, аз съм го правил, ама сега съм като квартирант. Да. Аз съм роден тук в този квартал. Да, малко по-нагоре в тия къщите. И друго нещо да кажа. Запазваме правото, ако вие позволите, да ви се обаждаме и да ви информираме как върват нещата. Когато се обаждате с това, в тая книга може да намерите навсякъде в тези библиотеки, а и при мене, когато имате пари, може да... Това 10, за 10 лева я дава. Давайте ми я. Всека една книга ми струва около 20 лева, ама аз... Разбира се. Аз... Пенко, може ли да купя една книга? Ще ми позволите ли? А, разрешавай. Една книга искам да вземам. Една книга. Ето, тая гледа към вас. Да, може ли един автограф тук да напиша? Както и да е, само от сърце го напишете. На господин Русев и господин Попов с пожелания за успешен проект. Русев. Да. Русев, да. И господин Попов? Един такъв въпрос. Имате чудесен пурпур на лицето. Много добре изглеждате. Да. Имате ли някакъв режим на хранене, на живот? Нещо, което да ни разкажете. Малко да се взема и тога. Уморихте ли се? Сега аз се храня каквото ми дадат. Тук съм при дъщерята, но каквото сготви, за тях, така яд. Аз не съм капризен за яден, но какво забелязвам. А сега се наяждам. Ставам си с много по-малко яден. Малко ям. Да. И нямам някакъв режим. Някакъв така. Да. Сряда и събота зет ми, който е пострадал това. Той и те са инженери това. Много доктори има. Внука ми е доктор,
внучката ми е медицинска, това аптекарка, това е стахата е доктор, те работят в Франция и той е Попов. Да, в Франция там, до Париж, като очни доктори и така. Тето викат хората, по куче да фърлиш, доктор ще дадеш. Та и така е при нас. А въпрос е, примерно алкохол употребявате ли? Така, по събота и сряда и събота, да зетя ми сипва и аз пия не повече от 20 грама. Да, малко на дъното на една чаша изпива, да ми замирише на това. Да, бил съм, но моето съм си изпил. А разходки правите ли? А разходка обязателно, особено летно време. Тук, когато съм, не мога. Тук за седми етаж, понякога... То си живе правиш. Асансьора закъсна. А на село, къде живее Рабиш, не знам дали познавате ви малко Рабиш, там, където е училището. Еми, чистия въздух, спокойни живот. На село, животни гледате ли? Моля? Животни гледате ли на село? Да, нищо не гледам. Аз не мога нищо да работя. Мога да работя само с ръце. Мога да сготвя, мога да беля картофи, мога да измия чини, мога това. Но да почивам. Да. И ако много приказвам, пак се уморявам. Добре, благодарим много, още веднъж да. И ще ви се обадим след нова година. Когато решите това, аз телефона не го чувам, но дъщерята и другите го чуват и ще ми дадат кога искате нещо да попитате и така. Да, ще ви държим в информация, ще снимаме какво правим и после ще ви го показваме да го виждате. Добре. Съгласен ли сте? И... Само не мога да пазя равновесие. Да. С бастунчето. Иначе ума ми не е. Да, слушайте ме, понеже аз взех една книга, а имам 20 лева. Дали може да ми я взете или пък? Не. Аз като да ви питам, вие предполагам, че сте изморили се много. Искаш ли Умори да се, да. Се лягаш? Айде да ви оттатък, че сте измори много. Къде да ви? Да отидеш да си легнеш, че се измори. А, ето там ги оставих нещата да ги видите. Там? Където е спене улечели, а пък тази книга е тя. Да, аз... Добре. Той просто може би ще пак да... Та така, господин Русев, ние можем да тръгваме. Ага, ти си разбираш. А тя има ли микрофон камерата? Аз не съм обучен, така че... Има и речи на това. Почивайте си, да не се задъхват. Вие ще се обадите, пак ще дойдете, заповядайте. Аз само обясних, ние сега ще почнем да се занимаваме с това и ще ви държим в